И здравейте на всички, аз съм Ангел Ангелов и днес ще ви покажа как да снимате на телефона си Lenovo или на какъвто е на каквато е марка. Да, влизате в Google Play. Пишете Screen Recorder, аз съм го написал. Давате надолу и си стегляте Screen Recorder. Ето това приложение. Recorder Apple. Не ви трябва да го ротнете. Да влизате вътре, трябва да стеглите тези две неща. Да, и това ще бъде за клипът. Надявам се да ви хареса, маняци, и чао!